Минути след 13:30 продължава предаването Бизнес адреси на честотите на Радио Стара Загора. Под мотото "Още по-голямо, още по-добро" предстои от 13 до 18 май за четвърти път да се проведе най-голямото в България изложение на селскостопанска техника Бата Агро на летище Стара Загора. Към момента организаторите отчитат повишен интерес към изложението, ръст от 1/4 в сравнение с миналата година. Заявки за участие са подали 200 фирми с над 30 000 квадратни метра изложбена площ. Христофор Бонарджиев, председател на Бата Агро, очаква тазгодишното издание да бъде най-мащабното специализирано агроизложение, провеждано в нашата страна. С него разговаря Диана Абрашева. С какво изложението Бата Агро се отличава от другите селско-стопански изложения и какво ще се случи на Бата Агро 2013 в Стара Загора? Бата Агро има един уникален концепт, който е много различен от всички подобни изложения, затова и неговия надслов е "на полето и за полето". На Бата Агро може да видите, освен машините в стационарно положение, на щандовете на фирмите и изложители, може да ги видите в работния полигон, демонстрационния полигон, как работят. На всеки кръгла част на работния полигон има демонстрация на различен вид машина, прикачан инвентар, защото за разлика от автомобилни и друг тип изложения, тук е много важно да видиш как работи самата машина, каква работа върши, каква полза и добавена стойност води на селскостопанския производител. И третото място, това е транспортния полигон или част от писта, на която може да се види машината в действие, да се покара, да се използва, да се усети. Това е една уникална бизнес концепция и аз се наричам платформа за представяне на продукти, която е много по-различна от всичко, което предлагат подобните изложения в България. И не само в България, в региона. Затова и Бата Агро е най-голямото изложение изобщо на Балканския полуостров. Кой още, освен търговци, ще присъства на това изложение? Традиционно в Бата Агро, освен машините, които продават и излагат селскостопанска техника, на това изложение се дават среща и фирмите от сектора за продукти за растителна защита, семена, торове, растежни регулатори. Без съмнение, едни изключително важни участници в производствения процес. На моя дългогодишна мечта се превърна в реалност. Компанията, която аз управлявам, Българагро, освен това има бизнес в областта на продукти за растителна защита, торовете и семената. И затова като човек близък и съпричастен до отрасъла, решихме тази година в рамките на изложението Бата Агро 2013 ще има подизложение, посветено специално на продукти за растителна защита, семената, торовите. И това изложение се намира на самия вход. Влизайки в Бата Агро 2013, надясно започва пистата с изложителите и наляво в късата част на пистата ще бъде разположено това специално изложение, което е специално за продуктите и семената. Отделно още едно микроизложение ще бъде, в което ще бъдат поставени автомобили и транспортни средства, тъй като нашите земеделски производители имат нужда и от камиони, леки автомобили, така че в рамките на Бата Агро имаме един основен акцент с селскостопанската техника и две подизложения, които са свързани с автомобилите и транспортните средства и, разбира се, продукти за растителна защита. Бих искал да споделя с вашите слушатели. На изложението Бата Агро 2013 ще видим няколко световни предпремиери. Най-голямото изложение в бранша е в Германия през ноември месец. Някои от машините, които се готвят за показване тогава, тук ще ги видим на прет-а-порте. Този дебют ще бъде за първи път на световни платформи и с посетителите на Бата Агро ще имат възможност да ги видят. Искам да използвам възможността още веднъж да поканят нашите слушатели на изложението Бата Агро 2013, което ще се проведе от 13 до 18 май 2013 година. 88,3 Радио Стара Загора. Радио